Ботев, Враца и Славия е двубой, който може да ни предложи наистина всичко. Доста непредсказуем, доста непредвидим сблъсък. От страната на врачани, Христояне все още очаква първия си успех начело на тима след завръщането си във Враца. Въпреки, че пък в Славия се поуталожиха малко страстите, разногласията между треньори и ръководството, резултатите и игрите на белите все още са на приливи и отливи. Един от играчите във форма в последно време в тима на Славия, безспорно е Иван Минчев. Именно той се оказа и с ключова роля за белите през изминалата седмица при победата в малкото столично дерби над Локомотив София с 3-2. Именно той е героят и в следващото ни видео. Нека да чуем какво има да ни каже. Една година. Толкова измина, откакто за последно беше извършена треньорска промяна в отбора на Славия. В края на октомври 2023 Златомир Загорчич за трети път в своята кариера застана край страничната линия на тима. Една година за белите, която беше белязана от възходи и падения. Но като че ли не беше чак толкова отдавна, когато под ръководството на 53-годишния специалист този отбор успя да спечели Купата на България и на два пъти взе участие в европейските клубни турнири. Но за добро или за зло, времената се променят. Най-доброто класиране на Славия в последните 4 сезона е 6-то място през 2021-2022. Поне на този етап през настоящата футболна година изглежда така, сякаш постижението от споменатата кампания трудно би могло да бъде подобрено. Последните два месеца настроението в лагера на белите е далеч от позитивно, но в предходните три двубоя в елита започна да се вижда светлина в тунела. В тях тимът на Загорчич записа две победи, а срещу Локомотив София за пореден път познато име излезе на преден план. Без съмнение, един от футболистите в най-добра форма за столичния клуб е Иван Минчев. 33-годишният играч само в рамките на първия четвърт час успя да запише гол и асистенция на своята сметка. И като цяло трудно би могло да се отрече, че полузащитникът е с основна заслуга за положителните резултати, които Славия успява да постига. Той е неизменна част от стартовия състав във всеки един двубой на своя отбор. В сблъсъка с столичните железничари обаче Минчев трябваше да бъде заменен още преди почивката заради контузия, получена след един уборство с футболист на съперника. Отсъствието му от средата на терена веднага се усети в играта на белите. Не е точно разколебаване, може би малко, как да го кажа, като стъписване се получи, но първото по време си, че изиграхме един страхотен двубой, карахме 3 гола, можеше и повече, а второто по време вече пазихме повече резултата и можеше да ни изиграе лоша шега, но е важно, че спечелихме. Макар и на моменти да изпитва сериозни затруднения с това да печели своите двубои, Славия отбор, който не може и не трябва да бъде подценяван от нито един съперник. В определени случаи тимът на Златомир Загорчич работи като добре смазана машина. Причината за това е, че цели 9 играчи от настоящия състав имат над 100 изиграни мача с екипа на белите. В футбол си важно е сработването. Това, че сме доста години тук, се казва и на терена. Всички матчи играем добре. Да, загубихме няколко поред, злощастно с по 1-0, но не смятам, че сме играли по-лошо. И така, тези, които сме повече време в отбора, гледаме да помагаме на по-младите, да се адаптираме. Освен да бъде в основата на изграждането на атаките за Славията, от старта на шампионата Иван Минчев е натоварен с още една тежка отговорност, а именно да бъде човекът, който да се нагърбва с изпълнението на 11-метровите наказателни удари. По подобие на предишните две попадения, които реализира през сезона, голът, отбелязан от Иван Минчев, двубоя срещу Локомотив София, отново дойде от ДУСПА. 3-3 за полузащитника от бялата точка през кампанията. Запазвам самообладание, вярвам в собствените си качества. Знам защо съм избран да изпълнявам ДУСПата и трябва да я вкарам. И както вече стана дума, тимът на Загорчич в последните няколко седмици започна да намира правилния ритъм. Но за да затвърди добрите впечатления, възпитаниците на 53-годишния специалист ще трябва да преследват нови 3 точки в гостуването си на Ботев Враца в петъчния ден. Място, на което Славия няма победа от 2020, като неизменно загуби предходните си 3 визити срещу този опонент. Това група всички отбори са горе-долу на едно ниво. Със сигурност ще е труден матч, но се надявам да спечелим. Ще играем със сигурност за победа.
Безспорно, ако говорим за обиграност, за сработка, за синхрон между футболисти, и треньора, то тима на Славия може да бъде пример за което, така че Боте Враца с нелесната задача да приеме белите в утрешния ден. Какви са новините, свързани с двата клуба? Започваме с домакините. Боте Враца елиминира спортист Своге след 2-0 в турнира за купата на България в вторник. Все още обаче тимът остава без успех в ФБ Лига при завръщането на Христо Янев начело на врачани. Цели 6 мача изминаха от тогава. От клуба опровергаха и спекулациите за ултиматум към старши треньора и разговор с кмета на града, така че той би следвал да работи в пълно спокойствие и резултатите при него да идват в най-скоро време. Деян Лозев и Дилян Георгиев се завръщат след наказание за тима на Боте Враца. Що се отнася до новините около Славия? Там отборът отстрани Монтана за купата след резултат 3-1. Ертан Тумбак, един от водещите играчи за белите, се завърна след контузия. Дебют за Жордан Варела. Славия обаче е серия от 4 поредни загуби като гост в шампионата и със сигурност ще има огромното желание да прекъсне тази негативна тенденция. Кристиян Стоянов се завръща след наказание. Иван Минчев остава обаче под въпрос за този двубой. Та, именно този двубой е скромното присъствие на българският футбол в петъчния ден. В събота обаче ще бъде интересно, защото ни очаква дълъг футболен маратон.